вас трябва да се снима преди вас, съм си аз. Преди вас, аз съм си аз. Мол- Какво каза и ти? Много под пръст носи. Ти не получи баня да направо като мен този път. Пак има сухилисти. Здрасти, камера. Здрасти, камера. Абе, Какво ще часът е 9:25 вече. Ние след малко трябва да си. Тук. Го, че Тук. сега дойдохме. Да. Аз Абе, нещо баничката е по-до отгоре камерката снима, е бе. тук да се подпирам. И сега представяш камерата. Пуф. Ух, как грее. Малко. Там с Здравей, мамо! Дават ме по телевизията. Мамо, дават ме по Все телевизията. още съм на плажа. Снимам с малко, като се дигна косата. Ай. Завърти към някакво. Добре, айде. Не бе, завърти към него бе. Не. Не, виж, той ви снимай му краката колко са некосмати. Това е най-новата Вичо погашник Перлеконе. Ултра 2010. Да, той е вечен. Обаче има и звуци. Това беше зверско. Сте ли искаш да ти присъдя малко? Защото не знаеш как съм го пускала. Като гръмнал бойлер. Ай, за Йо, ме! Йо! Да съм пицарала дълга да се пусти косата. До пролета няма пострелвам. Моята до пролета ще е вече дой тук. За 7 Чека се месеца от излегна, така. Рега. Колкото беше твоята коса за 7 месеца. Тя няма да се промени много, защото тя се кътри. И Ама такава ти е порожда. тя е по-кътри, обаче само от богата се изправи. Защо я бъде да свършиш? Защото исках. Защото аз съм с естествения Ами, цвят. аз съм си бил много време. Защото съм яла много мляко цял живот. Кисело мляко Добре се ли леква. за жвалка, бе? Аз трябва като съседка ти като нас да направя. Запали ли се? Тук на втората буна. Много да спери, бе. Рега, баничката как е? Влизай. Я тебе да те снимам аз малко, бе. Не. Айде! Аде, Някой- ама не е толкова. Вече. Нали видео всичките да са Ще снимали? донесе ли апарата? Иги, Дай бе. да те снимам. Аз сега няма мога да снимам. Дай. Не. Че, бе. То си сбяга някъде. Стенди от Дай да се тук, хвърли в да. туалетната човек. Абе, дай малко и тя да поснима. Как гадно ми се търа. Чакай, че аз наобратно щях и така да снимам. Щях така да ви снимам. И как ще да на място си? Марти, кажи Ма да кажи, зеле. както ми се пикае. Зеле. Бързо да излизат от туалетните. Имахме една леличка в училището и дед говориш. Да, тя казваше лъла. И като каже и бързо да излизат от Това са туалетните. двамата глупаци, човек, само третия Двете липсва. глупачки, ставим четиримата глупаци. Някак си не съм Аз разбрала. сме напраскайте. Тя се стойте на... Ние ви сте тримата глупаци. Гледай, един, двама и оп, долу, един, трима. Реклама на Лореал. Колега, в кадър ли сме? Колега, в кадър ли сме? О, както отблясна на... Не. Аз може ли да ми се смеете много, защото не излизам добре. Ама! Питаш Ти се, се бях бях дет съм отсреща. Няма път снимката е много добре. Ня, като се почесвам особено, идеално е. Да, снимка в снимка. Това е Ема ти просто... си отзад размазана. Аз това ще направя. Да се размазва. Не си се ударя на чесо, чувствам се като звезда. Ами искам първо да благодаря на майка си. После искам да благодаря на продуцента си за хубавите песни, да повторя. Благодаря. В момент да позирам. Значи Мария и Петко Димитрови. И да подчертая, защото жълтата преса много прикрили този месец. Не, нямам силикон в устните. Силикон нямам в устните. Скоро ще си сложа силикон в бюста. Може би 35, не 350, извинете, не мога да смятам, кубика в дясната и още 350 в лявата. Не, това е